Ян Кръстев. Удра сега по посока на македонската врата. Отправи го. Си играчите на Крумовград заявиха, че той е говорил с тях на руски език. Сега добра намеса. Старстевковски. Добра до тук игра към Кълян Кръстев. Загуби обаче топката Кълян. Ето, че сега възможно за удар по посока на Рике. Хубаво преодоля този състезател Матеус. И аут, разбира се. Добър мач наблюдаваме до тук. Интересни атаки за сада има. Спокойно. Дори и да влезе топката във вратата, така както и стана, няма да има попадение. Центриране към Калуян Кръстев. Ще успее ли да играе с глава 9? Мечев. Пробва сега хубав удар Мечев. Ще има ли попадение? Пенчев. Удар на Пенчев по посока на вратата. Матеус показа техника по-рано. Сега Скендери. Удар по посока на вратата. Гошев спасява и тук. Ето че се случва нелогичното в тази 31-а минута. Бождар Пенчев не успя да се пребори пред наказателното поле на вратата. Кълян Кръстев, който се хлъзна. Сега възможно Денислав Станчев. Хубав финта Станчев. Ще стигнем ли до един на един? И какъв пропуск удар до този момент. Им обягва удар сега отново да ни покаже на какво е способен. Сега Воша удар. Технично пропуск. Центриране на Симеон Мечев към далечната града. Отсъдена е засада. Няма да има изравняване в тази ситуация. Лови, иначе Кълян. С топката е Матеус, който атакува от ляво. Ще видим сега какво ще сътвори. Матеус изпусна Иван Гошев топката и сега Триболе. Удар на Триболе по посока на... Грешка сега на седмиците. Вини Триболе. Ще изравни резултата Триболе. Точно така камерунецът. Матеус се впуска към вратата на Иван Гошев. Това е опасност. Матеус удар и... Пенчев не успя да нахуе в наказателното поле, но топката все пак достигна до него. Удар от Волена. Всички футболисти на Берое са в наказателното. Ето го и това центриране. Опасно бе насочена топката. Тя си Юсин и сега центрира към Кълян Кръстев. Възможност за Кълян Кръстев. Удар с глава и какъв гол! Страхотен гол! Центриране в наказателното поле пред Иван Гошев. В спор за титулярното място. Даден вратар, удар сега на Вини Триболе и ето че вече резултата е 3 на 1 за Берое. Гол! Шампиона на България от 1986 година ще запише победа. Да видим сега дали пък няма да се стигне до второ попадение в българската врата. Аплодисментите са за 13-ти номер. Алексей Славков, резервата в тима на Македония Георги Петров, който се появи на мястото на контузения в 88-та минута. Дали пък не урочасах аз Беройци. Бърка тук и добре, че Иван Гошев прибира тази топка в ръцете.